Хасково е сред областите, в които най-силно ще се усети увеличението на минималната заплата. Димитровград с протестно писмо до Министерството на регионалното развитие заради неодобрените за саниране жилищни сгради. Изгоряло училище в Смолян се превръща в младежки център. На 4 януари, добър вечер с новините на ETV. Хасково е сред 6 области в страната, в които ръстът на минималната работна заплата ще се усети най-силно, това твърдят експерти от Института за пазарна икономика. Оказва се, че след увеличението минималното възнаграждение се доближава до средното за региона. Какво мислят хората и бизнеса обаче, вижте. 24-годишната Петя Костадинова и съпруга ти се занимава с търговия на автомобили. Тя е самоосигуряващо се лице и увеличението на минималната работна заплата, която вече е 933 лева, няма да повлияе на доходите й. Смята обаче, че ръстът на възнаграждението е в плюс за всички останали работещи. Смятам, че на повечето хора, които реално работят на заплата някъде, това е в плюс. Но странно е, че респективно с увеличаването на минималната заплата се увеличават и осигуровките, които се удържат, както аз си ги внасям, така и обикновените хора им се удържат това нещо от работодател. Хасково е сред 6 области в цялата страна, където минималната работна заплата е над 70% от средната. Ето защо се очаква тук най-силно да се усети ефекта от увеличението й. Те повлияе ли сериозно на живота на хората, на стандарта на живота? Сериозно не, но все пак би повлияло. В този ресторант в Хасково 12 служители вече получават новата минимална работна заплата. Управителят Богдан Кирилов изчислява, че разходите за данъци и осигуровки ще се вдигнат с 15-20%. За частния сектор специално това ще води до така тежка възможност да се справи с новата ситуация, тъй като осигуровките вече ще станат прекалено много на база на това, което беше за предишните години. За нашия ресторант ще направим всичко възможно да запазим служителите, да запазим и осигуровките да бъдат на 8 часа, но аз имам познати, които са в същия сектор, в същия бранш, но и в други браншове, които вече това ще бъде непосилно за тях и те ще гледат да намалят част от осигуровките. Линията на бедност също се увеличава и за 2024 година ще бъде 526 лева. Повишението означава, че повече хора ще имат достъп до социални помощи. Община Димитровград подготвя протестно писмо до Министерството на регионалното развитие и благоустройството във връзка с излезлите резултати от плана за възстановяване и устойчивост. От тях става ясно, че от всички 56 сгради, подали своите документи за саниране, са одобрени само две. Според кмета Иво Димов, проектните предложения трябва да бъдат преразгледани. На Коледа станаха ясни одобрените проектни предложения за саниране на многофамилни жилищни сгради в 102 общини по Националния план за възстановяване и устойчивост, който се е финансирал от Европейския съюз. В Димитровград са били одобрени два блока от всички 56 подали документи. От местната администрация ще оспорват резултатите. Ние ще настояваме за наново проверка и преразглеждане на всички подадени жилищни сгради, защото не е нормално от 56 блока, които подаваха заявление, само два в Димитровград да бъдат одобрени. Ние изпълнихме условията такива, каквито бяха подадени от Регионалното министерство. Направихме всичко необходимо. Колегите работиха в продължение на месеца, за да могат да подготвят необходимите документи и да бъдат изпратени. Според Иво Димов, Министерството на регионалното развитие и благоустройството трябва да разгледа документите, да направи необходимите проверки и да оцени подадените проектни предложения наново. Ако някъде обследването, енергийното и конструктивното е променено по някакъв начин, т.е. не е обективно, ако има така в обследването умишлено променени параметри, естествено, че някои жилищни сгради ще получат по-висока оценка. Ние сме работили така, както и фирмите, които правиха енергийното и конструктивно обследване, работиха по необходимите правила и разпоредби. Първоначалните очаквания са били да бъдат одобрени около 15 блока. В началото имаше лимит за определени общини на базата на населението. Това, което аз получих, примерно за Димитровград, беше някъде около 30 милиона.
което грубо казано, в зависимост от големината на блоковете, е между 10 и 15 блокове. Там беше казано, че по-големите блокове, като квадратура, ще получат повече точки. Как се правят тези обследвания, как се точкуват, според мен е редно Министерството да излезе или да прати на всяка една от ощетените общини, да прати критериите, по които са направили необходимата оценка. Защото отново казвам, в противен случай доверието към институцията е сринато и то тотално сринато. Междувременно недоволство от решението на Министерството на регионалното развитие и благоустройството изразяват и от други общини в страната, които също възнамеряват да го спорват. Сред тях са Стара Загора, Бургас и Смолян. Към протестното искане готовност да се присъединят се изразили и от Камарата на строителите. Протестно писмо до Министерството на регионалното развитие и Националното сдружение на общините във връзка с разпределянето на средствата за саниране изпращат и от община Смолян. Той е подкрепено от представители на сдруженията на собствениците. Общо 65 проекта за саниране на жилищни сгради бяха подадени от община Смолян за първи етап на програмата, който се финансира от Европейския съюз. Одобрени са едва 5 блока, в които ще бъдат вложени малко над 4 милиона лева. 60 жилищни сгради са вписани в резерва за втори етап. Представители на сдруженията на собствениците днес изразиха недоволството си от това. От общината са категорични, че Смолян е ощетен и искат преразглеждане на решението или отпускане на допълнителни средства. В срещата с видеоконферентна връзка се включи народният представител Михал Камбарев. Ще си позволя да изразя лично мнение. Не съм особено оптимистично настроен дали жалби биха постигнали някакъв ефект. Ако искаме да жалим процеса, допускам, че има други общини, които ще кажат, ама той процесът беше ясен, точките са ясни, класирането беше обявено още в началото. Защо взимате от нас? Хората от останалите в резерва блокове обаче поискаха компенсации заради направените от тях енергийни обследвания. Те са за 1 189 000 лева и са платени от сдруженията на собствениците. Ако участват във втори етап за санирането, те трябва да се включат с 20% самоучастие. Заплатата в София не е равна на заплатата в Смолян. Ние откъде ще намерят, примерно, тия хора, които сме ощетени, да дадеме 20% дялово участие? Това е почти невъзможно. Откъде да ги икономисаме? Има много несправедливости в тази програма, аз се виждам, и хората с правото си негодуват, защото са похарчени ни пари и реални действия няма. 6% е срамно, бих казал, че са финансирани. Несправедливо е втория етап да се остават с 20% самоучастие и мисля, че трябва там да насочим усилията си за тези 20% да се осигури допълнително финансиране, така че за гражданите те да се компенсират и да стане безплатно, както средствата от първия етап. Освен протестното писмо, народните представители поеха ангажимент да разговарят лично с министъра на регионалното развитие за осигуряване на допълнително финансиране. Отнето предимство е причина за катастрофата край село Книжовник, която стана вчера. Това съобщават от пресцентъра на областната дирекция на МВР в Хасково. По случая е образувано досъдебно производство. 51-годишна жена от маджаровското село Бориславци е причинила катастрофата край Книжовник. Припомняме, че произшествието стана вчера сутринта на разклона за Хасковското село. В района е имало гъста мъгла. Жената се е опитала да направи ляв завой с автомобила си, но се е ударила в насрещно движещата се кола, управлявана от 21-годишен мъж от Крумовград. Леко пострадали са младия мъж и возещата се при него 19-годишна жена от село Полковник Желязово. Те са прегледани в Хасковската болница и са освободени за домашно лечение. Започна строителството на топла връзка между две от сградите на Хасковската болница. Проектът предвижда да бъде изграден и асансьор. Новото съоръжение ще улесни значително както пациентите, така и работещите в лечебното заведение. Предвижда се изграждане на топла връзка на втория етаж от североизточния край на сградата на вътрешно отделение хирургия ОРИЛ и лабораториите към югоизточния край на детско отделение ортопедия и кардиология. Така ще се прекрати обикалянето на част от линейките из болницата. Да може да се извършва вътрешно движение на пациенти
на персонал, на апаратура, без да се налага да се ползва транспорт, без да излизат навънка, нито болните, нито персонала. Идеята нашата е, че пациент спешен, примерно с спешен инфаркт, който идва в бърза помощ, може от шокова зала да бъде заведен до инвазивна кардиология, без да се носи на никакви линейки, никакви транспорти, директно през асансьорите. Самата топла връзка ще има и допълнителен асансьор, който ще бъде разположен от западната страна. Това ще позволи да се разделят потоци от пациенти в случай на друга пандемия. Това е направено в името не само на болните, в името на хората, които работят тук. За тях ще бъде също много лесно да може да се осъществява комуникация между отделните отделения. Половината от отделенията на болницата ще бъдат свързани с тази топла връзка. Средствата за строежа са на Хасковската болница, дейностите ще струват около 500 000 лева. Надеждата е строителството да приключи до средата на годината. За първи път нещо се строи в тази болница. Ние до сега сме правили само ремонти, нали? А за първи път от десетилетия насам ние строим нещо ново. В бъдеще ще бъде изградена още една топла връзка, която да свърже сградата, където се намират очно отделение, ушиносгаро, урология и инфекциозно. Община Смолян планира да превърне сградата на бившия техникум по дървообработване в младежки център. Проектът, който вече е одобрен, ще се финансира със средства от Националния план за възстановяване и устойчивост. От години сградата на бившия техникум по дървообработване стои необитаема и се руши. След пожар училището беше преместено, а община Смолян имаше различни планове за нея. Последно е подготвен проект за превръщането на сградата в младежки център. Там бюджета, ако не се лъже, малко под 4 милиона, 3 милиона и 700 хиляди, като имаме първо строително-ремонтни работи, на следващото място имаме оборудване и обзавеждане. С реализацията на този мащабен проект ще се вдъхне нов живот на рушащата се сграда, която загрузява района в стария център, точно срещу едно от големите училища – Свети Свети Кирил Методий. Покана за подписване на договор общината е получила и за друг по-малък проект. Саниране на детската градина в Смилян, която, знаете, това ни е най-голямото село, ни е много важна. Там градината работи, жива, има доста деца, дори са два филиала. Очаква се всеки момент да бъде одобрен и проект за дом за стари хора, който трябва да се премести от село Фатово в град Смолян. За настаняването на възрастните хора е предвидена сградата на бившия детско-юношески фолклорен ансамбъл, която също трябва да се ремонтира и преустрои. НАП организира втори търг за бившия културен дом в Димитровград, като намали с 30 000 лева цената му. Той се продава заради задължения на последния собственик на имота. Масивната двуетажна сграда на бившия културен дом в Димитровград може да бъде придобита за изгодните 53 000 лева, а ако се закупи заедно с поземления имот към нея голям 2212 квадратни метра, общата цена става 58 000. Имотът се е ползвал преди години за киносалон и изкуство. След покупко-продажба е бил придобит от частно лице, което я е преустроило за производствени и административни дейности. Намира се в Димитровградския квартал Вулкан, близо до циментовия завод. Според запознати в сферата на имотните сделки, сградата е изключително подходяща за производствен бизнес. Последното й предназначение е било именно такова – шивашки цех. От днес до 10 януари включително тя може да бъде огледана от кандидат-купувачите лично след оговорка с публичния изпълнител, водещ търга. Ценови предложения за закупуването й се приемат до 11 януари в офиса на НАП в Хасково на булевард България 152 в дирекция Събиране. В същия срок се внася и депозита за участие в продажбата, който е в размер на 20% от стартовата цена. Удължиха срока на социалната услуга Топъл обяд в Кърджали до септември 2025 година. Програмата, съфинансирана от Европейския социален фонд, вече няколко години подпомага множество социално слаби и уязвими хора в региона. Топъл обяд в община Кърджали получава 2100 души. И това са лица и семейства, които нямат доходи или са с ниски доходи, възрастни семейства и пенсионери, и самотно живеещи пенсионери, които имат ниски доходи, но не могат да се издържат с доходите, които получават. Топли обяд включва супа, основно ядене и хляб. И това ежедневно се получава в рамките на работните дни от месеца.
Услугата ще продължи да подпомага хората в нужда до 30 септември 2025 година. При отпадане на лица, които са поради смърт или отказ от получаването на топли обяд, ние включваме лица от резервните списъци, които са утвърдени от дирекция социално подпомагане. Всеки, който желая да се възползва от помощта, може да подаде заявление към домашния социален патронаж в общината. Първото бебе за 2024 година в Димитровград е момче. Кметът Иво Димов по традиция посети болницата и лично поднесе подаръци на детето и майка му. Ясен е първото бебе, родено през 2024 година в Димитровградската болница Света Екатерина. Той се е появил на 1 януари в 10 часа и 15 минути сутринта. Ясен е второ дете на Таня и Ангел Христови. Днес батко му Божидар също го видя за първи път. Какво си пожелавате на вас, на цялото семейство на Ясен? Най-вече да сме здрави. И това е. Това е най-важното. По традиция, кметът на Димитровград посети отделението в болницата, за да поздрави персонала и да поднесе подаръци на новороденото и семейството му. Да пожелая здраве, късмет на новото семейство. Вече да почват да мислят и за трето. Редно е. Виждате статистиката каква е. Колкото повече деца се раждат, толкова по-добре. Мисля, че в МБАЛ Света Екатерина, екипа, който е в АГ отделението, с доктор Читалова може и трябва, нали, да се подкрепя, защото това са хората, които остават най-голяма радост. От ръководството се похвалиха, че за първа година болницата излиза на печалба. Мисля, че преминахме критичната точка отдавна. Кредита, който имаше МБАЛ Света Екатерина, е изплатен на 100%. Последната вноска беше декември месец. И от тук на следния просто трябва да надграждаме това, което е постигнато в болницата. Закупена е и нова модерна апаратура. Оборудвани сме с нов ехограф, който е много висок клас, с нов ЕКГ апарат, нов монитор, който монитор даже ще бъде стациониран тук в АГ, защото е монитор, който може да следи и показателите на новородените, което е много ценно за нас. Значи нов преносим рентгенов апарат Кугел, който е втори вече за болницата, с което вече изцяло болницата е осигурена от към апаратура, включително и микровълнов апарат за унищожаване на опасни отпадъци. През миналата година в акушеро-гинекологичното отделение в Димитровград са се родили 97 бебета. За богоявление в Кърджали ще пристигне пловдивският митрополит Николай. Той ще възглави празничното богослужение в манастира Свети Йоан Предтеча. Ще извърши два ритуала по хвърляне на кръста – река Арда и в специално обособен басейн за деца. По традиция, ритуалът по хвърляне на кръста ще започне в 9 часа пред манастирския комплекс Свети Йоан Предтеча в Кърджали. Там негово високо преосвещенство пловдивския митрополит Николай ще освети бойните знамена на 68-ма бригада специални сили. Владиката ще освети водите на река Арда и ще извърши ритуала по хвърлянето на кръста. След това в специално обособен басейн в двора на манастира ще се извърши и втори ритуал, в който ще участват момчета до 14 годишна възраст. Празникът ще продължи с богата музикална програма с участие на гайдари от Кърджали, фолклорни и танцови състави. Григор Димитров се класира за четвърт финалите на тенис турнира в Бризбейн. Хасковлията победи Даниел Алтмайер от Германия с 6-1-6-2. В следващия кръг Димитров ще играе срещу австралиеца Ринки Хиджиката. Хасково ще бъде домакин на финалите в турнира за купата на страната по хандбал за юноши. Мачовете са в събота и неделя. Отборът на АС-91 е един от четирите тима, които ще се борят за титлата в турнира за купата на България. Решителните срещи са през уикенда в зала Вълчо Даскалов. Полуфиналите са в събота, в неделя са двубоят за титлата и малкия финал. Ние кандидатстваме и федерацията казаха, че от доста време сме нямали за мъжкия профил в домакинство и накрая го спечели ние, тъй като имаме една от най-топлите зали по този период в Хасково и в България и затова ни дадаха финалите. Освен нас и другите отбори, които ще участват в финалния турнир са Локомотив Горна Оряховица, Осъм Ловеч и Чердафон Габрово. За първа година ще играем
в тази възраст до 16 години. Добре се представиха момчетата на квалификацията, биха всички отбори и това ни дава предпоставка, че може да се преборят за медал. Програмата в събота започва в 16 часа с първия полуфинал. Жребия ще бъде теглен утре на събрание на федерацията. Новият сезон на държавните първенства по борба ще стартира тази седмица. В Стара Загора ще се проведе шампионатът за мъже и жени. Четирима са сигурните състезатели на Хасковския клуб Ангел Войвода, които ще участват на държавното лично първенство по борба за мъже. И четиримата ще се включат в битката в класическия стил. Многократният медалист Асен Табаков ще се опита да завоюва поредното се отличие от републиканско първенство. Той ще се сбори в категория до 87 кг. Тунай Бекир също ще участва. Треньорът в школата на Ангел Войвода ще се сбори в категория до 77 кг. Радослав Русев ще се включи в битката в категория до 97 кг. Галин Гочев пък ще се сбори в категория до 65 кг. При жените спортен клуб Ангел Войвода ще има две представителки. Весела Бръмчева ще участва в категория до 55, а Меган Панчева в категория до 57 кг. Така се разделяме. Вие останете с програмата на ITV и прогнозата за времето. От екипа ни хубава вечер, дами и господа!